Знаете ли, кризата наистина е бежанска, независимо, че тези огромни маси, много малка част от тях са реални бежанци. Но тук като че ли най-голямата опасност се състои в това, че Европа и ние, разбира се, с нея, се оказа неподготвена. Защо се оказа неподготвена? След като в редица материали от преди 2, 3, 4 години тази криза беше много добре прогнозирана. Не само това, се отделиха средства за преодоляване на последици, за създаване на такива центрове, които днес, не знам защо наричаме горещи точки. И всъщност, когато това, което се прогнозираше, стана, всички се оказаха неподготвени и много изненадани. Ето, премиерът Борисов казва, на мен ми е много интересно да видя какво ще стане, ако тези еди колко си хиляди души от Турция дойдат на нашата граница. Ми ще стане същото, което се случва всеки ден на българските граждани. Влизат взломаджи, разбиват вратите, влизат и къщата ти, се връщаш и всичко обърнато наопаки и си потиснат бесен, но нищо не можеш да направиш. Истината е, че ние като чили, ние сега искаме да формулираме какво е то гореща точка, какъв е проблема с европейската сигурност, но забравяме, че има закони, има граница. Аз не съм чул някой да е отменял границите, не само на Европейския съюз. Щом хората могат да минават през границите необезпокоявани, непритеснени, това е симптом на това, че законите не работят. Вътрешните закони, европейските закони, Frontex, тя всъщност в огромната си част и като замисъл е информационна организация. Но очевидно е, че Европейския съюз трябва да вземе твърди мерки за защита на външните си граници. Иначе няма никакъв смисъл от граници. Защо съществуват границите? Защо всички държави отчитат като престъпление минаването на границата на неопределените за това места? Какво значи да се отвори границата? Има такива случаи. Отварени са границите, но това значи на други освен места, освен КПП-тата, да се отворят пунктове, през които контролирано да минават хора. И още там да се отсяват тези хора, които наистина бягат от заплаха за живота им и за честа им. И хората, които имат икономически претенции, бих казал съвсем неоснователни. Т.е. претенциите са не към тези, към които трябва да ги обърнат. Така че от гледна точка на Европа, това, което виждаме, че тя до момента е подценила тази опасност, оставаме да се надяваме, че в кратки времеви интервали ситуацията по границата ще бъде взета под контрол. Министър-председателят каза, че той няма да разпореди да се стреля. Никой никога не е говорил за това, че ще се стреля по границите. Ние не сме в това време, по което, когато някой пресече границата, се разстрелваше. Но минаването на границата не е през определените на това места и без документи си е престъпление. Тоест, полицейските органи и граничната полиция имат пълните пълномощия да използват целия си арсенал, с който се борят с престъпността. Как иначе, каква е другата важна част от това, което ще се случи с националната сигурност? Тези хора, влизайки в всички тези страни, разбира се, в повече от държавите, потока, мигрантският е по-голям, но и при нас е най-малък. При това, почти ежедневните през последните седмици полицейски операции непрекъснато ловят по 100-200 души без никакви документи. Това значи, плюс това не е регистрирани където и да е било. Това значи, че тези, които искат да бъдат регистрирани и да им се вземат отпечатъци, го правят. Другите, които не искат, намират пътища и влизат в страната. Но това как води до ущърб на гражданската сигурност? Разбира се, че води, защото първо, много пъти съм го казвал, но преди няколко години 1200 души от гранична полиция бяха съкратени. Бройките, щатните бройки бяха съкратени и това е поредният случай, в който тези, които са практически на първата линия на защитата на нашата сигурност, точно те биват съкращавани, а не администрацията. Администрацията си продължава да е толкова голяма и толкова неприкосновена, колкото и преди. Тези хора, които липсват, сега се запълват с даване на дежурство от прилежащите регионални дирекции и, разбира се, последно най-накрая Министерството на отбраната и въоръжените сили реши, че трябва да изпълнява точка 6 от закона и да брани границата, т.е. съвместни патрули с Министерството на вътрешните работи.